да изменим навика си на пътуването и да влезе и излезе през официалния вход и даже да отговори на журналистически въпроси на тротуара. Отлично ясно, Орешарски обясни защо вече 160 ден полицията не си е имена на улицата. Ами това е нейната работа. Ще протестиращи се по съставените домовете и се привиктени по управлението. Идентифицирани хора, които нарушават обществения ред, биват привиктени за справка в управлението на МВР, което е функция на МВР при всякакви други случаи на нарушаване на обществения ред. Запазвам за себе си обаче отговор на въпроса, кой как не прибира протестиращи. Имам широка информация, кои точно са. Ти каза, че е доволен от решението на Конституционния съвет за национална сигурност. Това ще даде една по-добра основа за работа и на изпълнителната власт и за по-добро взаимодействие с другите институции. Да управлява, в това число и рисковете, които са в компетенциите на изпълнителната власт, а повечето са в компетенциите на изпълнителната власт. Председателите по традиции, които тази сутрин бяха призовани с СМС за време на работа, плана на Орешарски обясни, че това е среща за необходимостта от добро взаимодействие между институциите. И всеки в рамките на компетенциите си носим заедно отговорности за едно по-добро правораздаване и за върховенство на закона. Област, която е